Аз съм доктор Весела Райкова, специалист дерматолог-микробиолог, част от екипа на Esthé Clinic Beauty. Акнето е едно от най-често срещаните заболявания във възрастта между 12 и 25 години. Причина за това е хормоналният дисбаланс, който настъпва по това време. Това не означава, че единствено и само младежите изкарват акне. Все по-често хора над 25 годишна възраст могат да претърпят един или повече пристъпи на акне. Причината при тях е или хормонален дисбаланс, или прием на медикаменти и хранителни добавки, или стресовите ситуации. А какво всъщност представлява акнето? Акнето е многофакторно обусловено заболяване на космено-масния фоликул. Характеризира се с поява на свръхомазняване по повърхността на кожата, а също така и с формирането на затворени и отворени комедони. Несъвършенствата по кожата възникват в резултат на три основни фактора. Свръхактивация на масната жлеза и секретиране от нея в повече количество на масна секреция, допълнително променяне на качествата на тази секреция. От друга страна настъпва запушване или намаляване размера на изходния канал на масната жлеза, в резултат на което микроорганизмите, наречени пропайони Bacterium acnes, намират подходящи условия за развитие в по-голяма степен от нормалната и от допустимата. Има различни форми на акне. Най-често срещаната се нарича ювенилно акне. Среща се в младежката възраст по време на пубертета. Най-често се изявява в три различни степени – лека, средна и тежка. При леката степен се откриват най-често комедони, черни или бели точки. При средно-тежката изява на акнето се наблюдават папули и пустоли, които са придружени с силно възпалителни процеси. Най-тежката форма на акне е кистичната, при която се наблюдава формиране на дълбоки, силно болезнени гнойни формации, нелечението или неправилното лечение на които води до развитието на дълбоки, продължаващи дълго време цикатрикси. Правилният подход в терапията на акнето е един единствен – комбинирания. При него се съчетават различни процедури, за да може кожата да бъде успокоена и да се възпрепятства възникването на усложнения. Най-често се използват локални средства под формата на антибиотици, третиноин или различни киселини. Ако се използват системни средства, най-често се прилагат антибиотици, изотретоин или антиандрогени. Все по-често в практиката се използват апаратни методи и допълнителни подходи, които да доведат до успокояване на кожата и възпрепятстване на възникването на усложнения. А съветите, които бих дала към пациентите, които са с кожа склонна към акне, са следните. Задължително всяка вечер и сутрин да почистват кожата си с продукти, които са подходящи за акничен тип кожа. Тези продукти могат да се използват към терапията, която е предписана от специалиста-дерматолог. Не бива да се използват сапуни и спиртове за почистване на повърхността на кожата, които имат временен положителен ефект, но в действителност водят до увеличаване на възпалителния процес. Задължително е също така използването на слънцезащитни продукти от висок фактор. Причината е, че ултравиолетовите лъчи стимулират секрецията на масната жлеза. В никакъв случай не трябва да се прилага самолечение или в противен случай възпалителният процес може да се увеличи като качество и да вземе все по-голяма площ. Друг съвет, който мога да дам на пациентите е винаги да използват некомедогенен грим, ако такъв въобще се налага да бъде използван. За повече информация може да се обърнете към специалист-дерматолог.